Днес ще говорим за това, защо PR стратегиите и инфлуенсър маркетингът са толкова важни за развитието на всеки модерен бранд. В дигиталната ера бизнесите общуват в бързо променяща се среда. Затова доверието, разпознаваемостта и автентичността са ключови за устойчив растеж. PR кампаниите, партньорствата с инфлуенсъри, съдържанието създадено от потребители, както и добре планираните имейл активности помагат на един бранд да изгради положителен публичен образ. Те поддържат интереса на аудиторията и помагат за разширяване на присъствието онлайн и офлайн. Тези дейности създават доверие, увеличават ангажираността, поддържат добра репутация в конкурентна среда, помагат за постигане на високи резултати чрез персонализирани кампании и надграждат ценностите на бранда с автентично съдържание. Когато PR стратегиите работят заедно с инфлуенсър партньорства и органично съдържание, се изгражда по-дълбока емоционална връзка с публиката, а това води до реални действия, като покупки, препоръки и дългосрочна лоялност. Сега нека разгледаме основните услуги, които оформят една силна комуникационна стратегия. Първо, планиране и управление на PR кампании. Всичко започва с стратегия. Необходимо е да се анализира средата, да се изгради ясна визия и да се подготвят ключови послания. От прес-съобщения до платени публикации. Последователната PR комуникация позиционира бранда като надежден и професионален. Второ, организиране на събития. Онлайн или офлайн събитията създават реални връзки с клиенти, партньори и медии. Добре организираното събитие показва професионализъм и оставя силно впечатление. Трето, инфотурове и престрип активности. Те дават възможност хората да изпитат услугата или локацията на живо. Това е особено ценно за хотели, комплекси и туристически обекти. Такива преживявания водят до повече доверие, реално съдържание и по-висока видимост. Четвърто, подбор и управление на инфлуенсъри и създатели на потребителско съдържание. Това включва анализ на профилите, ангажираността и автентичността. Подходящият инфлуенсър може да разшири обхвата и да подсили имиджа на бранда. Пето, създаване на план за съдържание. За успешна кампания е нужно ясна концепция, конкретни насоки и ревизия на съдържанието преди публикуване. Така се гарантира, че посланията са едновременно автентични и в унисон с бранда. И шесто, имейл маркетинг. Той остава един от най-ефективните канали за директна комуникация. Сегментиране, персонализирано съдържание, добър дизайн, автоматизации, анализ на резултатите. Всичко това поддържа лоялност и стимулира продажбите. В основата на всичко стои една идея. Успешната комуникация започва с стратегия и завършва с емоцията, която оставя у хората. Когато пиарът, инфлуенсърите и креативното съдържание работят заедно, брандът присъства силно, автентично и запомнящо се. Екипът на Mimotion е на разположение за консултации и подкрепа. Можете да се свържете с нас чрез контактната форма на сайта ни или по телефон и имейл. Разгледайте и нашето портфолио с реализирани проекти. Ако темата ви е била полезна и искате да следите нови тенденции и интересни случаи от маркетинг индустрията, последвайте профилите ни в социалните мрежи.